Здравейте, ще ви покажа преобразуване на бутафорна ПЕК с кутия в действаща фенер и лазер. Направен собственоръчно. Отзад се включва чрез едно бутонче, измислено от задната част на химикалка. Тъй като лазерчето е толкова малко. И от тук до тук е измислено с задна част на химикалка и фенерче. Преди няколко миналата седмица публикувах само фенера. Ето вече действа. И пускаме и фенерчето. Да. Проектът е завършен. Ето от тази страна. Ето и от другата. Повечето време беше се занимавахме с включвател отзад тази част, тъй като трябваше да се нивелира и да се направи, но всичко вече е наред. И важното е, че се движи по вертикала и по хоризонтала, съвпада смерника. Който му хареса, но и занимавка. Горе-долу за 1-2 дена е преобразувано през различен период от време. Фенерчето е на мъничко и лазерчето също е мъничко, но успехът е постигнат.